Криминалисти от Нови пазар разкриха извършителя на двете кражби в село Марково. В рамките на около месец бяха обрани две къщи в населеното място. От едната беше откраднат телевизор, от другата – златни и сребърни накити, пари и хранителни продукти. Разследващите попаднали на дирите на 42-годишен криминално проявен и осъждан за кражби мъж с адрес в село Снежина, община Провадия. Полицейски служители там обискирали адреси в селото. В дома на близка на заподозрения били открити множество откраднати вещи. Част от тях са предадени доброволно от жената. Извършителят към момента се укрива, обявен е за издирване.